Паки, айде да излезем петък вечер, като едно време. Зле ли ми е сега? Ние му да осъмнем в някаква дискотека. За какво? Така да излезем да се разбием, айде де. Че ти дал края на живота. Не днеска. Айде де, моля те, ако ме обичаш. Добре, ама спри да го използваш това, ако ме обичаш. Аз се разбрах с Мишо и с Дани, те в 11 часа ще дойдат. Добре. Паки, ти няма ли да се оправиш? След малко. Павеле, знаеш къде ми е герданчето? Някой да се... нали каза да се измислям? Добре, ама сега зле ли ми е какво? Да ти е зле. Добре, ама спри да го ползваш това, ако... Чакай, стоп. Чакай, не, стоп.